Факултетът по природни науки е създаден с решение на Народното събрание през 1995 година. Приемник е на утвърденият опит и традициите в областта на химическите науки на създаденият през 1963 година Висш химико-технологически институт. Мисията на Факултета по природни науки е насочена в няколко основни направления. Първото от тях е да организира и провежда обучение по две бакалавърски специалности. Това са химия и екология и опазване на околната среда, както и по няколко магистърски програми в професионално направление 4.2 химически науки. От 2019 година факултетът провежда обучение и по докторски програми неорганична химия и екология и опазване на околната среда. Друго направление е да организира и провежда обучението по всички фундаментални дисциплини в областта на природните науки, математика и информатика за специалностите от целия университет. Във факултета се осъществява и научна дейност чрез фундаментални и иновативни изследвания на световно ниво по актуални теми в областта на приоритетни направления, залегнали в Националната стратегия за развитието на научните изследвания в Република България. По отношение на предлаганите бакалавърски програми, специалност химия е предназначена за подготовка на високо квалифицирани специалисти за химични производства, лаборатории, организации и изследователски звена към тях, за дейности, свързани с компютърно моделиране и екологосъобразно провеждане на химични процеси, за обучение по химия в образователни институции. Основна цел на обучението е усвояване на знания, умения и компетентности в областта на химията и подпомагане на качествените изменения в личността на студентите с оглед ефективна бъдеща реализация като химици и учители по химия. Завършилите бакалаври са с професионална квалификация химик и учител по химия и могат да се реализират като изследователи, специалисти и ръководители на научни и производствени лаборатории, в екипи за информационно обезпечаване и компютърно моделиране на химични процеси и системи, като учители по химия и опазване на околната среда. Главната цел на подготовката в специалност екология и опазване на околната среда е да се усвоят основите на екологията, въздействията върху околната среда и възможностите за опазването й. Тази подготовка ще осигури необходимия комплекс от знания, с помощта на които завършилите специалисти ще могат ефективно да решават проблеми, свързани с опазване на биологично разнообразие, управление на екосистеми, провеждане на екологичен мониторинг, характеризиране на замърсители, идентификация на източници на замърсяване, оценка на емисии, управление на отпадъците и други. Възможностите за реализация са като специалисти и еколози в различни научни и научно-приложни звена към висши училища и институти, организации, министерства и техни подразделения, регионални здравни инспекции, общини, кметства, държавни, общински или частни предприятия, екологични организации и ведомства, имащи отношение към решаване на проблемите в екологията и опазването на околната среда. Продължителността на обучението по магистърска програма Информатика и информационни технологии в химията и химичното образование е 3 или 4 семестъра. В обучението могат да се включват бакалаври или магистри, завършили в направления природни науки, математика и информатика, технически и аграрни науки, ветеринарна медицина, здравеопазване. Завършилите магистри придобиват професионална квалификация химик-информатик и учител и могат да имат реализация като учители по химия и опазване на околната среда, учители по информатика и информационни технологии, както и като учители по човек и природа. Завършилите могат да намерят реализация и като специалисти и ръководители в химични и други производства, научно-изследователски институции, организации и звена към тях. Магистърска програма Медицинска химия изгражда специалисти, притежаващи теоретични знания и практически умения за успешно реализиране на професионална дейност в областта на химичните изследвания, медицината и фармацията.
Професионалните дейности, които химиците, експерти по медицинска химия могат да извършват, са обслужване на производствената дейност в химични, фармацевтични, биотехнологични и козметични компании, изпитвания в аналитични лаборатории в сферата на здравеопазването, здравни центрове, клинични лаборатории и други, разработване, внедряване и усъвършенстване на технологии, анализ и синтез на биологично активни вещества и лекарствени препарати. Основна цел на обучението по магистърска програма Екология и опазване на околната среда е да разшири знанията в областта на специалисти, придобили бакалавърска или магистърска степен по специалности в други професионални направления. Тези знания трябва да им помагат да прилагат екологичните принципи и подходи при реализацията им в областта на основната им квалификация. Възможностите за реализация са като ръководители на различни звена или отдели в частни предприятия, държавни и общински институции. Получените познания осигуряват адаптивност и мобилност на завършилите магистри еколози, като някои от сферите за реализация са като еколог, научен работник, съветник, одитор, консултант, изследовател, експерт консервация на околна среда, анализатор качество на вода или замърсяване на въздуха. Кандидатстването във факултета се осъществява на място или онлайн въз основа на оценки от държавни зрелостни изпити. Една добра възможност за кандидат-студентите е да участват в екоконференцията, организирана от катедра Екология и опазване на околната среда, доклад по екологичен проблем. Получилите грамота имат право да кандидатстват по специалност Екология и опазване на околната среда с оценка отличен 6. Студентите във факултета могат да се възползват от различни стипендии, обучение и практика в чужбина по програма Еразъм, участие в университетски, национални и международни проекти, научни сесии, конференции и други мероприятия. Обучението на студентите се осъществява в съвременно оборудвани лекционни зали, модерни учебни и изследователски лаборатории. Провеждат се практически упражнения, учебни, учебно-производствени и специализиращи практики. Упражненията и практиките включват и дейности като полева работа, посещение на различни държавни институции, лаборатории, защитени територии и други. Очакваме ви!